първи път не чухте и винаги не чувате. Тази институция вече чувстваме като своя, македонските българи. За всеки проблем идваме тук. Благодаря за подкрепата. Искам да знаете нещо, ние на тези път ще останем твърсто и непоколебливо. Присъдата, която е врачена срещу мен, аз я приемам с чест и с гордост. Да те судят в днешно време като българин в Македония, за мен е чест. А още по-голема чест е, че съм ванчо-михайловист. Така да, ние тек до първа ще почнем да ги изразяваме нашите проблеми навсякъде по Европа. Ще се обжалваме, ще пускаме писма, ноти за всеки един проблем, който го имаме в страната ни. Това имам да кажем. Благодаря ви още веднъж. Благодаря на президентската институция, на вас лично, че винаги сте тук, когато ни трябва. И от тези моменти благодаря на цялата българска държава, която застана зад нас като българи в Република Северна Македония и не защитава по най-добрия начин, който може. Имаме прекрасни отношения с дипломатите в Скопие, Битола, всичко е наред. Нашата борба ще продължи. Клубът е заличен, ама не е победен. Още се бориме, още се съдиме и нашия път ще продължим и в Страсбург. Така да не сме заличени още. Още сме в постъпка на судење. Борбата ще се продължиме легална понататък и няма да се върнем ни крачка назад от нашите барани. Защото пътя на Република Северна Македония към Европа води през правата на човека, а там правата на българина се равни на нула. Искаме вписване в Конституцията, гаранции конституционни да имаме за нашите права, защото там, както виждате, един съдът, друг пребиват и няма къде да се оплачем. Така да още веднъж благодаря много от сърце за всичко, което правите за нас.